Стотици хора днес присъстваха на ритуала по спасяването на Богоявленския кръст край Враца. По традиция празникът се провежда в близост до прохода Врацата, точно под отвесните врачански скали, а кръстът се хвърля във вир в река Лева. За първи път толкова много хора са тук на този мост, за да присъстват на Йорданов ден, посочи в обръщението си кметът Калин Каменов и пожела на присъстващите да са здрави и да продължават да спазват всички останали християнски празници през годината. Празничната програма започна с водосвет за здраве и благополучие, отслужен от негово високо преосвещенство врачанския митрополит Григорий. Около 40 бяха мъжете, които се хвърлиха да спасяват кръста. От тях най-младият бе на 16 години, а най-възрастният се оказа италианец на 64, живеещ в близкото село Сгориград. Пръв до кръста стигна 22-годишния Ерик Тронков от Враца, след което в реката се изви мъжко хоро. Ерик, който за първи път участва в този ритуал, получи дарове от кмета и от врачанския митрополит, а малки и големи се впуснаха да се снимат с победителя. Йорданов ден продължи с хора в изпълнение на духови оркестър при читалище Развитие.